Здравейте всички! Казвам се Светослав Симов, основател и собственик на Фонд Фабрик Дигитална шрифтолиарна и имам удоволствието да съм част от журиращите 13 на BG Сайт 2015. Преди време, като че ли подценявах самият аз, участването в конкурси и самите награди, но в последствие промених мисленето и решихме да пуснем нещата си в редица международни форуми. И не много късно дойде и нашата награда от последния такъв сериозен конкурс Модерна кирилица, където спечелихме не с проект, който е правен за конкурс специално, а с комерциален шрифт. И така, какви може да се ползвате от това? Първо, вътрешното удовлетворение за самите вас от добре свършената работа и естествено щастието от спечелената награда. На второ място, това е един сериозен атестат пред вашите клиенти и партньори за качеството ви като професионалист. И трето, но не на последно място, това е награда не само за вас, но и за вашите клиенти, за това, че в резултат на взаимоотношенията ви се е получила една симбиоза, където е имало взаимна помощ и подкрепа и процъфтява професионализмът, вследствие на което е излезе на един много добър и качествен продукт. И така, пожелавам успех на всички участници, ще се видим скоро!